Трябва да снимаш. Забранено е. Кое е забранено? Снимане. Защо? Ако вие позете, ще ви дерат. Затвари това. Затвари го бързо всичко. Вие не само, че се запитам и сте наживо в това. Вижте, извикате. Нищо? Може да ме снимани. Нямам право да ви снимам. Как имам право да ви снимам? Не само имам право да ви снимам, ами съм задължен да ви снимам. Защо? Какво е проблем? Информационна агенция Преспо. Цялата проверка мога да ви снимам. Нищо незаконно ли извършвам това? А кой е иначе тук, който е шеф на специалната проверка? Кой е да плъща? Здравейте! Добър, имате ли право да снимате? Разбира се, че имам право. Интересува ме следното. Колко проверки направихте днес? Чакайте, може ли да се обърнете към камерата? Няма да се... Защо да не се обърнете? Какво лошо има в това? Вие не сте ли длъжностно лице? Вие нямате право да ги снимате. Така ли? Да. И от кога? Отдавна. А вие кой сте? Кой съм? Човек съм. Е защо? Аз съм сложил стикер със снимка и пише прес. А вие какво сте сложил? Къде ви е стикера на вас? Какво съм сложил? Колко глоби направихте днеска на хората? Защо сте 7 човека на една спирка? Още въпроси да задавам? Някой ще ми каже ли?